Здравейте хора! И това ще е втората част на нашия влог. Изключително много ви благодарим за 6 лайка на предишната ни част. Нека да започваме с нашия влог. Забравих да ви кажа едно нещо, обаче ще го кажа накрая. И сега е време да ставаме и да си мием зъбите, а пък после ще се преоблечем. Т.е. първо ще се изкъпем набързо, а после ще се преоблечем и ще вдигаме малката Хриси. Като гледате, ние вече набързо се изкъпахме и се преоблякохме и сега трябва да вдигаме Хриси, за да тя ходи на детска градина. Хайде, Хриси, ставай, време е да ходиш на детска градина. Добре, хайде сега ще ви разкажа набързо. Това момче го нямаше на миналата серия, защото той Демек е моят мъж, той е бащата на Хриси и Демек той беше на работа и заради това не се снимаше. Сега е време за закуска, Хриси вече си изяде всичко, аз още ям и готово, всички се наядохме. И сега ще ходим да водим Хриси на детска градина. И ние тръгваме да водим Хриси на детска градина, естествено с кола. Чао, мамо! Чао, тати! Чао и да слушаш на детската градина. И сега аз ще ходя в къщи, а Джордж ще ходи на работа. И така, аз съм сега на работа и ще чакам клиенти. Сега все едно е минал 1 час и аз забрах Хриси от детската градина и сега Джордж ще ни кара в къщи. И после ще направим вечерна рутина. И сега все едно ние вечеряме и сега ще ходим да се изкъпем пак набързо и ще си мием зъбите, обаче първо естествено, че ще се преоблечем. И така ние набързо се изкъпахме и се преоблякохме и си измихме зъбите. И сега взехме Хриси, да ляга да спи и ние също сега отиваме да спим. Сега взимам Хриси и слагам да ляга да спи. Лека нощ! И така влогът ни приключи. Последвай за част 3.